Jao, секси газ. Снимай видеоклип. Кофта. Šta je ovo, bre? Opre! Питайте ме нещо, драги гледачи, аз сега клипам. За вас так да питате. Тук ва и онди. Що ва? Ва тук. Много тук марихуаничка. Тревки мрез. Тук са женски. Това е исто като шпански мушички. Знаеш какво? Путки тук може да това. Всеко вече да ви кажувам човеци. Тук има путки. Само да ми по-народ. От това може да се направя дори и дрога, разбира се. Това е нещо невероятно, бе. Лала джойнт. Що да се каже, и това е най-якото тук, шпанска мушичка. Си има от него, нека това neko. Ова се прода 500 денари, толку. Може да прода цела нива я сям. Тука секо. Па ovo je dobro za vas, be. Супер. Пари, ебе пари. Сега я се трябва. Само да чу. Те че ме замъкате да ми пробваме. Гратите гълна там. Да има путки. И става там на женските малко. И тук разбираш. Разбираш, това тук е нещо много добро. За женски така се става путката. От путката си става. Това става малко микс права. Ама гледайте ли сега малко я така сетам, а сега ти вие да знаете след. Това е нещо много добро. Това не съм така доста, драги гледачи.